И така, твой ден продължава с пореден кандидат за кмет на София. Това е Мария Колева, кандидат за кмет на партия Правото. Здравейте, госпожо Колева. Как ви се струва кампанията? Ами всъщност, към днешна дата? Към днешна дата смятам, че абсолютно в София Седно има само 6 кандидата. Доколкото знаете, има 22 кандидати за кметове на Столична община. Така че абсолютно другите кандидати сме дискриминирани. От сутрин до вечер абсолютно се афишират в националната телевизия, по всички телевизии, по радиата. Абсолютно едни и същи тези, които са в парламента, с които правят кампанията си да си купат гласовете и кметските постове с милионите субсидии, които са от нашите данъци. Аз много благодаря на националната на нова телевизия, Нова Нюс, защото единствената телевизия, която ме покани да участвам. И Нова Нюс не си позволяват в никакъв случай да нарушават закона, да дискриминират когото и да Именно. Е било в тази кампания. Защото, така, пак казвам, вие сте единствената. Вие сте тук. Телевизия. Вие сте тук, така че дайте по същество, възползвайте се от времето си, не в тази емоция, да, а по-скоро да обясните на хората каква е вашата визия за София. И сега давайте 3 проблема, ми посочете, така, с които първо ще се захванете, ако станете кмет на София. Така. Аз искам да кажа на зрителите и на софиянци, че всъщност аз работя и действам за проблемите върху проблемите на София от много отдавна. Особено от 2014 година, когато водех едно предаване и знаеха, че в предаването с доказателства, с всичко аз много активно се борих против няколко проблема, които касаят софиянци. Софиянци го знаят. Давайте и съм се опитвала. Първото нещо, което е такса битови отпадъци. Аз от много отдавна говоря за това, че е противозаконно, противоконституционно, рекетиращо такса битови отпадъци да се събира върху данъчната оценка. В резултат на моите жалби, на моите предложения, становища, имаше още 2009, защото аз този проблем съм го започнал да го разнищя и да помагам на гражданите. Още 2006 година има конституционно решение, но въпреки всичко общините и до ден днешен този проблем не го разрешават и рекетират гражданите. Как трябва? А да не говориме как тези пари по принцип се извършва и престъпление, така, защото помоля, те са бюджетни средства. Ще ви помоля, да, ще ви помоля само да ме слушате и мен, да, защото сте тук, за да отговаряте на въпроси, с които да се доближите по-близо до гражданите. Да. И затова ви питам, хайде сега, такса битови отпадъци, как да се плаща? Как? Или изобщо да няма такса битови отпадъци? Не. Каква е вашата визия? Ето, разкажете. Значи това за такса битови отпадъци задължително трябва да има. Добре. Ние всеки един, който трябва да замърсява, чудесно, трябва да се почиства и по трябва... По какъв механизъм така, обаче? Така, механизмите, по принцип за мен е най-реално, може би, върху количеството битови отпадъци. Защо? Защото в София вече се знае какви количества се изнасят за сметосъбирането, за преработването. Знаете, че има депа по европейски пари построени. Затова законът, те нарушават закона всички кметове, включително Столична община. По този повод аз съм подала още през 2014, 15, 16, 17 година до Народно събрание, до Министерски съвет, до министър на финансите, до Сметна палата, до главният прокурор, защото тези средства се изразходват извън. Тези средства не трябва да се изразходват за други неща, които се рекетират хората. Пак ви връщам към въпроса ми. Как да се плаща тази такса? Аз това казвам. Не върху данъчната оценка. Значи кмета определя със заповед върху каква основа да се определя размера на такса битови отпадъци. С една заповед това може да го направи. План сметката се приема от Общинския съвет. Така че аз съм и кандидат и водач на листите за общински съветници с бюлетина 17 от Правото. Така че те трябва да работят. Кмета трябва да работи с общинските съветници, с общинският съвет заедно, за да може наистина да бъде една София, която да бъде... Да създаде необходимите условия за живот на гражданите, добре, а не да ги рекетира. Разбрах. Това втори е проблем. Първото нещо, което мога да направя. Втори аз съм проблем. Го разработила. Втория проблем е за топлофикация. Значи с топлофикационните дружества всички казват, ама там всъщност нали, не достигат средства, защото не знам причините. Какви са причината? Аз ще я кажа коя е в топлофикация. Причината в топлофикация е кражбата. Защото гражданите не могат да плащат сградни инсталации, особено за новото строителство, където
където няма никакви тръби, никакво до техните апартаменти. Да, трябва може би да се направи някаква такса, но не да бъде тези такси, които са доста сериозни, когато ти не ползваш топлоенергия. Така че от тази гледна точка, там за мен трябва да се направи един анализ. Не както сега казват, нали, трябва да спреме тази фирма да бъде общински и така нататък. Трябва да се направи един много сериозен анализ, финансов анализ, който обаче никой не го прави през тези години. Плановете, разходите, приходите изобщо не съобразяват. Те казват, разходите са примерно 5 милиона, приходите са 4 милиона и половина, давай следващата година трябва с заем или с нещо друго, или да ги увеличим за сметка на гражданите. Трябва да ги събираме. Напротив, аз ще направя, тъй като аз съм човек-финансист. Гражданите трябва да знаят, че аз съм с първото ми образование съм финансиста. От 84-та година, 84-та, говоря ми е първия работен ден, 19 години работя като финансист. И какво ще направите? Така, първото нещо, което ще направя, един сериозен анализ и когато така се види, че това проблема не е от истинските разходи, които наистина гражданите изразходват за да получат тази топлинна енергия, ще направиме да бъде общинска, защото когато общинска няма да се стремиме да има печалба, а ще се стремиме да се направи така, че всъщност разходите, приходите да покриват тези разходи. А това наистина ще облекчи софиянци. Така че това също рефлектира върху техния джоб. С какви обаче нормативни промени това може да се случи? Така, няма ли да е по-сложно, отколкото звучи? Да ви кажа, значи нормативните документи, всеки един почва да променя законодателството, без да разбере да направи няма един да анализ. Няма ли да се наложи и тук да има промяна в законодателството? Това ви питам. Не. След анализа, който значи аз не мога да видя, не мога да кажа предварително, защото ето това са отчетите. Това са едни формални отчети, планове, които са направени, приходи, разходи. Никъде не се знае къде, какво са отишли парите, за какво са изразходвани. Тук ето за такса битови отпадъци, ако ви кажа, че те си предвиждат примерно за до година, примерно с 25 милиона повече да събират пари, нали, както се казва, натоварват гражданите с 25 милиона повече, при положение, че има някои ресори, които не са се използвали дори средствата по план сметката. Добре. Разбирате ли? Това са хора, които по принцип не могат да направят анализ. Те не правят анализ, те не познават материята. Добре, анализ така, на топлофикация. Така, анализа за топлофикация, това, което е по принцип... Трети проблем. Така, трети проблем. Давам трети ви малко темпо, е защото свършва времето. Софийската вода също по принцип не стига, че е висока цената. По принцип Софийска вода, по същият начин пак трябва да се направи анализ. Аз като финансист и като адвокат съм много полезна с общината, защото аз реално съм работила. Аз съм изготвила планове, бюджетни планове. Както се казва, знаете, аз съм работила и по времето на социализма, като млад специалист, така че съм разработвала месечни, тримесечни, шестмесечни, годишните, дори петилетни планове. Аз знам как да развия бизнес планове към настоящият момент, които така, се правят вече. Така, и за Софийска вода какво така, ще направи? Софийска вода има много разходите, които отиват и се увеличава цената, не е в резултат от консумацията и от проблемите на хората, които ползват тази услуга, а от това, че Софийска вода не си поддържа техническата структура. Когато, например, знаете колко... Най-редовно се спукват тръби, които са стари, и водата къде изтича? Кой плаща тази вода? Ние, гражданите. Всичкото това също ще бъде... Ако трябва да се промени законодателството, ще се промени. Но към настоящият момент аз поне не смятам, че причина е законодателството. Защото дори за такса битови отпадъци, там закона изрично е казал, че не трябва да бъде върху данъчната оценка, казва количеството или след сериозна обосновка върху друго, което, например, може да бъде върху броя на жителите. Нали? Това са едни от най-важните проблеми. Добре, това са трите точки, по които ще започнете работа веднага. Веднага. Искам обаче да ви попитам, понеже казвате сега така и на зрителите обяснихте, че сте финансист. Ще пипате ли бюджета? В момента има гласуван бюджет до края на годината. Късно беше гласуван заради късното гласуване на държавния бюджет. Бюджетът на Столична община за 23-та година. Как ще преразглеждате бюджета? Как ще го преразпределяте, ако вие сте кмет?
Можем да гледаме в посока на 2024 година. Така, вижте, аз се опитах тук да го прегледам това, което е. Този бюджет, който е направен с едни 5 страници обосновка икономическа, това не може да бъде бюджет. Аз ви гарантирам, че бюджетът ще бъде преразгледан за софиянци и тези 2,5 милиарда, които са предвидени за 2023 година, всички се оплакват, че не стигат парите. Не, тези пари стигат, ако се знае къде да се вложат, по какъв начин да се вложат, за да може най-ефективно това, което е, както се казва, най-необходимото, най-нужното, там първо да се вложат. Знаете ли колко безмислени организации, административен персонал има, което имаше тук едно пъро, за не знам какво се осъзнявам? Не бих могла аз да давам квалификации, дали са безмислени или не, администрация или някаква организация, не съм запозната. Не, аз понеже казвам, примерно има 24 човека изразходвани само за работна заплата и нищо за дейността, никаква дейност няма. Е, как предвиждаш нещо да даваш милиони за някаква дейност, която предходната година не е, нищо госпожа не е вършено по тази дейност. Казвате, общината има достатъчно пари. Имаме ли сметка, вие имате ли сметка, колко струва, например, една детска градина? Защото вашите така, опоненти в тази надпревара, предполагам, че и за вас това е някакъв приоритет. Може да разбира не е от първите три задачи, но основен това са 10 000 деца, които нямат места в детските градини. И питам аз, парите, които има Столична община, стигат ли за построяването на детски градини? Вижте, пак казвам, общината не трябва да разчита само на бюджетите и на таксите, които събира от гражданите, нали, и ги натоварва гражданите, когато не достигат някакви пари. Общината може да разработи проекти в дадена област и ако не може, Столична община има право и по европейските проекти за дадено нещо да разработи. Има доста средства вече, откакто сме в Европейския съюз. Когато ти разработиш, можеш чрез, ако не можеш самостоятелно, защото по някой път община не може самостоятелно към този проект да кандидатства, защото е нещо в различен на област, може така да направи, че с Министерският съвет да разработи тази програма, да се обсъди и да се разработи и да се насочат тези пари по европейски пари, да можем да получим европейски пари. Специално за детските градини. Да, има недостиг и Софийската община с този бюджет може да направи така. Дори инфраструктурата си, когато дава разрешение за строителство, може да прецени така, че когато имаш 5 блока построени, да се предвиди и място за детска градина, за да знаеш къде тези деца могат да отидат до най-близкото място, а не да ходят на 5 км и да се чудиш къде да ги караш. Има ли варианти преди да станат готови тези детски градини? Защото и това е така. Ако се тръгнат да се строят детски градини, между другото и в бюджета за тази година има 60 милиона планирани за 45 детски градини и ясли, плюс едно училище в Манастирски Ливади. Но мисълта ми е, че това е един процес. Ние не строим от днес и утре да е готова детската градина. Варианти в главата ви има ли, в съзнанието ви има ли като визия за справяне с този проблем? Ами да, защото вие казвате не може от днес. Напротив, една детска градина за колко време може да се построи, ако наистина имаме активно? Хората за 24 часа строят цели болници, спомняте се, по време на COVID. България, да, не може да се строи за 24, но аз мисля, че за няколко месеца може да се построи примерно по квартали, по райони, да се определи. Това ви казвам. Още когато се дават разрешения за строителство на едни огромни блокове, да се прецени има ли паркоместа, не хората да се бият, нали, че и си паркирал пред неговият гараж и не можеш да се разминеш. Дали има този има училища близки, дали има детски градини и в тази инфраструктура архитектът да предвиди всичките тези неща предварително, а не да си правят хаотично строителство и даване на разрешение, защото някой му е дал някои пари под купче. Добре. Ето това е. Така че и този проблем не е толкова проблем и всичките са се насочили към него. Има един по-голям проблем. Значи всички Стано казват... изречение. Да, всички казват как ще развият София. Да, в центъра на София всичко се прави. А никой не говори за крайните квартали, за гетата, които израстват дори говорят, в... даже говорят за преразпределяне на повече така, средства. Ами аз ще ви кажа, в тези гета, които са, те им позволяват, защото възползват тези хора само когато се изборите, за да могат да гласуват за тях. Знаете ли, ако стана кмет на София, какво ще започна в тези гета?
кажете. Ще направя всичко възможно като човек, финансист, юрист, защото познавам много добре законите и знам как да направя като финансист също, как, когато има даден проблем при един сериозен анализ, откъде да взема, къде да оставя. Знам, откъде че бюджетните да вземете, средства да не могат дадете. Да се преразпределят, но може да се иска бюджета да се промени и в дадена насока, където са необходимо госпожа парите, Колева, там да се насочат. Аз ви благодаря за това гостуване. Искам на финала обаче, до сега бяхме в хипотезата, вие сте избрана за кмет на София. Да. Сега да ви вкарам в хипотезата, не стигате до балотаж. На балотаж излизат двама претенденти. Има ли някой от вашите опоненти, когото бихте подкрепили вие лично? Така. И ви питам като граждани, не ви питам като в случая представител и лице на партия Правото, от където ви кандидатирате. Аз ще кажа, обещавам на тези, които са, имам една покана, която даже съм отправила, до тези, които са парламентарно представени. Хекимян, Тързиев, Николов, Ваня Григорова, Ивайло Вълчев, това са парламентарно представените, които единствено само дават диспут с тях. Аз ги каня и моля Нова телевизия, BTV, всички хвърляте други телевизии. Хвърляте ръкавицата за искам дебат диспут с тях. С мен. Когато аз и гражданите преценят, че между мен и те са по-достойните, този, който преценят гражданите, че е по-достойно и се е представил при диспута с мен, него ще подкрепите. Него ще го подкрепя, разбрах. Го обещавам, дори да не ми харесва като личност. Аз обещавам, че ще го подкрепя. Добре, добре. Да. Така че, много моля, ето да се оправят. И аз казвам, ако те са от мъжете, достойни разбрах. Мъже, а не страхливци, заповядайте на диспут. Вие използвате милионите на държавата от нашите джобови данъкоплаци, за да се кандидатирате за кметове. Аз един лев от никого от собствения си джоб давам, за да се права някаква минимална. Помага ли ви някой дарител за кампанията? Никой. Нито един добре. Лев не ми е помогнал до сега. Поне до сега. Успех, нали? Кажете си номера на бюлетината, имате нова възможност. Нова телевизия отново, че сме единствените, които ни поканиха. Бюлетината е 17. Моля, партия Правото, моля да си има предвид, че ние и в Нови Искър имаме, и в Илинден, в Младост кандидати, имаме в Варна. Успех, да, госпожа благодаря. Колева, свършени времето. Мария Колева. И за общински съветници, включително водач на листите. Кандидат на партия Правото за кмет на София. Продължаваме след малко, уважаеми зрители.